Тази вечер от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Лили Маринкова. Народното събрание на крачка от самоунищожението. Интервю с Стефан Костурков, депутат от Продължаваме промяната. Седмицата на трудния избор на председател поставя въпроса, възможно ли да функционират едновременно служебно правителство и действащ парламент. Гост в студиото, доцент Наталия Киселова, преподавател по конституционно право в Софийския университет. Природозащитници протестират пред Министерство на околната среда и водите заради уволнените директори на парковете Рила и Пирин и заради решението за автомагистрала Струма. Разговор с Тома Белев, бив заместник министър.